Не поделиш точки, ако флагът ти липсва. Идеята е следната. Има два отбора и две бази. Едната база е там, има определен брой знамена и тотеми, всяко се брои еднакво. Другата база е там. Отборите се разделят на две точки и дава се начало на играта. Идеята е да отидеш за противникова база, да вземеш един от техните флагове и да го занесеш, да го заблъчиш в своята. По време на атака може да се взима само по един. Мисля, не може да отидете и всеки един човек да по един флаг. На атака се взима по един. Един човек трябва постоянно да носи флага. Не може да го остава, нищо не може да прави. С него не може да стои в мастилата. Може да го предаде обаче. Докато не си го заблучиш, не може да се прави атака за втори флаг. Ако играча, който носи флага, умре автоматично, се връща ли който го взема флага на място? Остава си където е бил. Това е хубаво. Носещия флага може да се бие. Може ли един човек да носи два флага едновременно? Това е целта. Добре. Въпрос е, може ли да си взема нашия флаг и примерно и противниковия? Като си намеря нашия флаг на едно място, може да взема си друг човек трябва да го вземе това флаг. Един човек може да носи само по един. По принцип в компютърните игри става лесно това, защото минаваш, директно се рестартира флага там. Обаче това някак да стане. Зато и два успор да се правите атаката, един минава забира вашия и бързо да го приберете и отиваш. Така ще е по-интересно. Може да се ползва каквото и да било. Защото ами след като играем с каквито избирателни оръжия, стига да се вижда флага, трябва да се вижда, че е във вас. Носете го както искате. Мой на врата си Майко, това викаме ще стане. Какво искаш въпроси? Ами... човек! Значи, момент, който е... Флаговете едни са бели, другите са зелени. Те са само по 4 бройки. В момента, когато си черни флаговете се минава на тотеми. Тоест те са нещо. Тотеми са и такива. Тоест ясно различимо от други. Болят са. И вече главните два тотема те завършват играта. Те са направени във форма на богинята и бога. В смисъл мъжки и женски тотем. Богинята майка земя, тя е с листа направена, т.е. със само слънце зад него на гърба. Ще ги разпознаете, те са за последно вече. Значи, този тотем, главният тотем се взима, ако е останал само тотем. Тоест всичко друго трябва да се виси преди. Знамена, тотеми и накрая главният тотем. И това печели играта. Това е хора, в смисъл, взето много тичане, много умиране и много динамика. Нека не може да крием флага по себе си. Не, това трябва да се вижда. Трябва да се вижда за с цел, като видиш, че го носиш ти, и тук са бие 10 човека и 10 човека по-във тебе. Ограничение служата, да флага се бие само с ножове, може да носиш само флага. Сега започваме класически Сега правим ще направим една или две връзки, след което може да въведем вълни вече. Смисъл на смяна на оръжието. Където какво си удобно.